Здравейте! И тази сутрин отново има райони с мъгли. Минималните температури днес ще са между 2 и 7 градуса, в София около 3. Максималните ще бъдат между 11 и 16 в комбинация с умерен и силен вятър от запад-северо-запад. След слънчевото начало на деня в следобедните часове облачността ще се увеличи и до вечерта главно в западната половина от страната ще превали дъжд. И по Черноморието до сутринта на места видимостта ще е намалена. През по-голямата част от деня обаче ще бъде слънчево, но ветровито, а след обяд по южното крайбрежие ще превали. И в планините днес се очаква ветровито време. Там ще духа силен по високите открити части бурен западен вятър. Ще бъде слънчево с повече облаци през втората половина на деня. А на много места извалежи, като границата между дъжд и сняг ще се спусне до около 1800 метра. Утре ще има много слънчеви часове, но в събота повече ще са облаците и ще завали през нощта срещу неделя, първо дъжд. Звалежи ще бъде и през следващите дни, като с предстоящото застудяване в все повече райони дъждът ще премине в сняг. Това е прогнозата за времето. Хубав ден от мен!